след невероятния успех за панагюрското самбо, рекордната 10-та титла за Мария Оряшкова и първия финал за мъже на Иван Хърков, разговарям с Иван Нетов. Здравейте, господин Нетов, вашия коментар за невероятното представяне за пореден път на нашите състезатели. Здравейте, искам първо да кажа, че се чувствам изключително горд и щастлив с това, което направиха Мария и Иван. За Мария, каквото и да кажа, просто наистина нямам думи. Тя е един феномен. И много дълго време след нея, убеден съм, че няма да има скоро България, а мога да кажа и в света, понеже тя в момента е най-титулования действащ самбист въобще в целия свят. С 10 европейски и 6 световни титли. И колкото е невероятно да звучи, 10-та титла, юбилейната, независимо колко години е, и беше най-успешната, най-просто безапелационната първа среща с грузинката, с която има 4-5 срещи и с които има победи с по една две точки много трудни. Мария само за минута и половина просто я отнесе с 8-0 чиста победа. Втората среща с новата надежда на Белорусия, която е европейска и стойна шампионка за девойки. Мария просто не я почувства, не я зачете по същия начин за една 2 минути с 8-0. И на финала с представителката на Украина, която е европейска шампионка, която Мария миналата година на полуфинал едва би с 1-0. В момента с 6-0 и чиста победа от ключ просто е победи. Беше просто във вихъра си, но наистина, когато вече Мария само излезе и само стъпи на тепиха извън него, тя е легенда и респект и всички имат не само страха и отношение и така нататък. За мен просто нямам думи, просто само да е Господ здраве да й дава, да е жив и здрава. И това, което искам да кажа все пак, че колкото и така звучи невероятно за този успех на Мария, просто стои много дългогодишен труд, дългогодишна подкрепа и много други неща. Защото в това трудно време, което живеем, не е като някаква по времето на социализма, артистите да бъдат толкова уважавани, толкова платени и да нямаха никакви проблеми. В момента живота е много по-различен. В Европа, в която ние се намираме и след това коронавирус. Сега, че тук е и момента да се благодари и Мария трябва да благодари и на Стрелов Мадет, най-вече, чието стипендианка и на отбора по борба, в който остезава на листо на 7-кратния световен шампион Валентин Доданов, който е поддържал националния отбор на треньора, където тя е целогодишна на подготовка на общината, на клуба и така нататък, и така нататък, и на много други, без които естествено този успех нямаше как да бъде факт. И това е истината. Ванката, какво да кажа? Просто на него му късна птичето на рамото. Един човек, който е изключително, изключително истинско момче и боец. Мога да кажа, че той с много малко партньори, с огромно желание и почти сам в подготовката, с много малка помощ от моя страна, пак казвам, независимо, че нали, тя е много важна, но той си работи с огромна воля, желание, себеотдаване и желание да се докаже и да покаже на себе си, просто успя в един много труден момент. Наистина имаше спортно щастие, имаше късмет, но това е много важно да мога да го хванеш. Борис е истински, просто нашия президент каза, просто това е единственото момче, което беше истински самбично. Това се знае и се бори като истински и просто буквално сълзи му тръгнаха от очите и на мен също и така нататък. Кажи си здрав да е. Това, което мога да кажа, е, че няма да се повтори това нещо. Нали, както и да звучи, нали, радвам се, щастлив съм, бих искал, но ако мога да го сено някой да каже, че не би се радвал на четвъртото място на България на футбол на стоното в САЩ и че не е заслужено, естествено заслужено беше, но няма да се повтори. Както и това, два финала на Панагюрти, България не е имала мъже и жени финал от 10 години едновременно, пък ама ли на Панагюрти двама. Еми това е. Много съм щастлив, много съм горд, радвам се, удовлетворен съм. И така, и най-вече не толкова за мен, колкото за самите тях. И за Мария, и за Иван, и продължават, и за световното ще готвим сега, отиваме напред.
Развиваме се. В предварителния ни разговор днес, извинявай, че те прекъсвам, да. Предварителния ни разговор днес употребихте една много хубава метафора за това, че постиженията на Мария и на Иван са като върха на един айсберг. Точно така, като върха на един айсберг. Значи медала е, това е върха на айсберга, който се вижда съвсем, съвсем малко отгоре над водата. А всъщност отдолу това са тонове, тонове вода, тонове на лед и маса. По същия начин е точно успеха и на двамата. На двамата. Значи то се вижда медала, вижда се момента, браво, браво, потупване по рамото. А всъщност това е много, много къртовски труд, много пот, много часове в залата. И не само това. Това са много, много мисли, много емоции, много лишения в това време, в което живеем. Тъй като то стана много комерциално и човек трябва да се занимава с много допълнителни неща. Мария се бори в 4 вида спорта. Иван работи на 2 работи, плюс тренировките. Така че това е, това е айсберга. Просто ние в момента викаме браво, тупаме, снимаме се, радваме се, но всъщност те си знаят колко им струва. Аз също знам. Дали, колко на мен ми е струва и колко на тях им струва. Казвам това да не се при семейството си, при близките си, тия часове, тренировки да бъдат в залата, с килограми, с упражнения и така нататък. Но това е спорт. Затова са истински хора и затова ще има такива хора и затова аз съм казал, че моят живот е спорт, това ми е каузата и се радвам, че има такива хора около мен и заради тях съм все още в залата. Иначе би се отказал, защото просто в момента бих казал, че няма тренировки, когато се съберат треньорите, им казвам благодаря ви, дори в Асоциация на спортни клубове в Панагюрище, на която съм председател. Спорта е кауза и казвам благодаря ви за това, че ви има, че се занимавате с спорт, защото спорт, тези хора няма забогатял треньор в спорта, изключение на футбола и много малко. Няма човек, който да живее добре, треньор, казвам добре, в някакъв смисъл, нали, финансово от спорта. Но много хора се занимават, защото това е тяхния живот, това е тяхната кауза, това е смисъл. Така се чувстват щастливи, така се чувстват удовлетворени, когато виждат успеха на децата, успеха на своите състезатели. И това нещо е много повече от пари, много повече от къщи, от вили и коли и така нататък. Просто това да чуеш химна на България и да знаеш, че този човек ти си помогнал за това и че е благодарение и на теб. И пак казвам, още един път тук в момента се благодаря на много хора, на фирми, на община, на Сарел, пак казвам, на асоциация, на приятели, защото без симбиоза е. В този живот всичко е симбиоза. Без едното, без другото, като се скъса едната нишка, просто не става работата. И това е. И заедно сме, вървим напред, побеждаваме, докато можем, продължаваме да се борим, продължаваме, показваме, че този спорт е уникален, е много хубав. Значи те много хора казват, че самбото не е олимпийски спорт. Не, самбото е олимпийски спорт вече. Самбото участваше и в двете европейски олимпийски. Самбото участва и в универсиадите вече и приятели за олимпийски спорт. Да, не е олимпийска дисциплина поради политически причини. Защото е руски спорт, защото Европа и света е настръкнала против Русия, защото са истински. И така. Иначе, ако някой дойде и ми покаже с какво самбото стъпва на борбата, на каратето, на олимпийското таекондо, дори на джудото, където 99% хватките са едни и същи, всичко е въпрос на политики и на отношения, но това е живота. Продължаваме напред, всеки си намира своята ниша, не се оплакваме, доволни сме за това, че сме живи и побеждаваме, и чуваме химна и най-вече аз. Това е най-добрият и оптимистичен финал на нашия разговор. Пожелавам ви здраве на първо място и нови успехи и дано, дай Боже, често и отново да чуваме българския химн и да имаме повод да се гордеем с нашите панагюрски състезатели. Дай Боже, дай Боже, дай Боже и всичко добро и да бъдем повече, да бъдем добри и да търсим доброто и в хората, и в децата, и да ги караме да бъдат такиви. А залата правят децата да бъдат такиви. Значи да. Дисциплината, той казвам, дисциплината, реда, уважението, работата в екип. Това са неща, които случат в залата и в един момент, когато в живота ти потребват, ти го правиш несъзнателно, без да го осъзнаваш, той е вътре с теб и по някакъв начин ти помага. Да. Благодаря още веднъж и хубава вечер.